Днес си говорим за един от най-големите парадокси на нашето съществуване, който много добре всички от нас познаваме. И това е така добре познатата ни зона на комфорт, която от малки ни учат, че представлява една определена зона, от която сякаш няма излизане. Но дали е зона на комфорт или всъщност е зона на създаване на нашите проблеми? Казвам добре дошли отново на Иво и на Еми. Мисля, че времето днес е прекрасно и много подхожда на темата. Да, защото изглежда като зона на комфорт. Точно. Изглежда, че ни е много удобно и че винаги ни е много удобно. По принцип, когато сме насочени към себе си, изглежда, че всичко ни е удобно. И когато получаваме за себе си, и когато нещата са насочени към нас. Защо тогава в много философски и психологически книги се казва за това, че ние трябва за да се справим с зоната на комфорт, трябва да излезем от нея, но сякаш остава недовършено и ни кара да си мислим, че ние веднъж, щом излезем от зоната на комфорт, след това никога повече няма да се върнем там. Ами това има естествен процес от гледна точка, разбира се, на теория от когиталността и от гледна точка на всичко това, което сме обяснявали в досегашните ни издания. Значи, ако приемем, че ние сме една ограничителна зона, в която се съдържа аз съм. В тази ограничителна зона всичко, което е аз съм, е вече преживяно. И тук има един много съществен момент. Всичко онова, което вече е преживяно, вече е записано като преживяно и то не може да бъде повторено. Но тук говориш за текущия момент, т.е. за текущото ограничение. В случая аз, Чоко, това, което съм преживял до момента или по принцип дадена зона е изследвана. Която и да е изследвана зона, щом вече е преживяла определени състояния, тези състояния не могат да бъдат повторени. И това е валидно на всички нива, Чоко. Както си говорихме и досега в предаванията, частта съдържа цялото частта. Както е валидно за тебе, така е валидно за нашата планета, за Слънчевата система и за цялата Вселена. Когато ние сме вътре в зоната на ограничението аз съм, ние създаваме, казахме, филтрации около тази зона. Тези филтрации, идеята е да са адаптивни към околната среда. Да играят ролята на посредник. Най-добрият приятел. Най-добрият приятел, който ни адаптира към съответната среда. Това го уточнихме в предаването, когато си говорихме за филтрите. Точно който така. някой е гледал, може да се върне и да види, със сигурност ще си го разясни по-ясно. И от тук нататък какво следва обаче? В един момент ние решаваме, че достатъчно сме се развивали и започваме да прибираме филтрите като защитна зона към ограничението, което по принцип ние сме. Тоест почваме да ги притежаваме. Почваме да мислим за тяхното притежание, почваме да се срастваме с тях и в този случай дори казваме, че едва ли не маската се е сраснала с човек. Ага. И кое точно образува така наречената зона на комфорт? Самите филтри или ние чрез мислите за тези филтри? Значи, всяко нещо, което ние преживяваме, трупа филтрация. Тоест всичко това, което е преживяно, е информационно поле вътре в ограничението аз съм. Това информационно поле обаче вече е преживяно и всъщност, точно защото е преживяно самото информационно поле, ние не можем да го повторим. И тогава ние разчитаме единствено на границата. Приключихме. Май сме чао. И ние всъщност натрупваме филтрацията по границата на това поле. По самата граница. Точно така. И всички онея вакуумни флуктуации, които съществуват около нас, от една страна ние в тях създаваме околната си среда такава, каквато я желаем, но от друга страна ние приемаме честотите на тая околна среда. И понеже приемаме честотите на тая околна среда, ние всъщност търсим варианти да развиваме себе си спрямо честотите на околната среда. Тоест, това играе ролята на двойно пропускливо огледало, да го наречем. Веднъж отвътре навън и ти стигаш до средата, втори път от средата към тебе. Така има взаимодействие. Тогава защо се пристрастяваме към комфорта?
Защото всичко, което можем да наблюдаваме в нашия живот, малко или много, по начина, по който се развива света, екстрите, които така или иначе ги виждаме с телефони, с смарт домове и така нататък, това всичко, дори рекламата му е да ни направи живота по-лесен, по-комфортен. Това означава ли, че трябва да се затворим в гората и да се откажем от всичко това? Аз ще отговоря с една поговорка. Учи, мама, за да не работиш. Всъщност, ние през цялото време търсим варианти, с които да си намалим обема работа. С илюзията, че така ще имаме повече време. Добре, обаче за какво ни е това време? Може би това трябва да се запитаме. Добре, аз спестявам време от това, време от онова. Част от мозъчните операции ги изключвам, защото някой друг ще ги върши вместо мен. Добре, ама тогава какво ще правя със свободното време и пространство, което съм си създал? Замисляме ли се? Това е първия момент. И той е, може би, най-същественият, защото ако ние си отговорим на въпроса в крайна сметка, ние сме тук за взаимодействие с околната среда, по-добре да ползваме целия капацитет на мозъка в името на това да взаимодействаме с околната среда, па ние търсим всеки път варианти, все по-малко и по-малко да отговаряме за това взаимодействие. И всъщност зоната на комфорт я наричаме зона на комфорт. Това е всичко, което сме преживяли в аз съм. Я наричаме зона на комфорт, защото за дадено събитие, факт или случка и дори за даден обект, ние не е необходимо да полагаме грижи, за да го направим отново. Тоест, то вече ни е познато. А познато означава ли вече неизползваемо? Всяко нещо в Вселената се променя. Всеки един елемент се променя и само са непроменяеми законите, по които се променя. Това, ако си го спомним от това предаване в законите за съществуването, ще разберем, че тъй като всяко нещо се променя, ние всеки един миг, 10 на 44 пъти в секунда, е необходимо да се адаптираме към околната среда, която също с такава скорост вече е променена. Тоест е невъзможно ние един път да излезем от зоната на комфорт и завинаги да останем в състоянието вън от зоната на комфорт. Не, това е абсурдно. Нашето намерение и действие и правене да излизаме от така наречената зона на комфорт, тя също се увеличава, защото пък същевременно придобиваме чистоти. Ама нали ние творим и околната среда? Разбираш ли колко е смешно, нали, от гледна точка на човека, който го разбира? Защото ако ние творим околната среда и мъничко се променим, цялата среда вече се променя. И това създава предпоставка да се променяме още и още в зависимост от новата среда. Тя се е променила, тя се явява непозната за нас. Абсолютно Точно вярно. така е. Ние пак я опознаваме, ама тя пак става непозната и ние пак я И опознаваме. така до безкрай. И всъщност този процес се нарича развитие. Това е развитие и промяна на всички нива. И що не се казва тогава зона за потенциално развитие, например? Кое? Зоната на комфорт ли? Да. Зоната на комфорт не се казва зона за потенциално развитие, защото ние смятаме, че вече я притежаваме. Притежаваме вече зоната за потенциално развитие, така ли? Ами не, притежаваме зоната на комфорт. И ние затова го наричаме наш комфорт. Един вид това вече сме го правили, знаем как се прави и смятаме, че можем да го направим по абсолютно същия начин. Първо, ние не можем да го направим по същия начин, защото казахме, всяко нещо, което е преживяно, то няма как да бъде преживяно отново. Поради тази причина ние с Иво, дори вътре в книгата, много така време отделихме да помислим как да я наречем тази зона. Накрая стигнахме до словосъчетанието зона на създаване на проблема. Защо? Защото всеки миг, когато ние се пробваме да се върнем в тази зона, какво правим? Ами на практика излизаме срещу принципа, пробвайки да повторим състояние, което вече е преживяно. И което не може да бъде повторено. Тоест, ние, може би най-големия капан, така да го нарека за това е, че ние се опитваме да се върнем към същите удоволствия, които сме усетили, но те няма как да са същите и за това колкото повече пъти се връщаме към дадено удоволствие, което първия път е било наистина уникално, толкова повече се отдалечаваме от него и всъщност разбираме, че все по-малко и по-малко то ни носи удоволствие. Това от една така страна. Така е. Обаче в същото време, ако то не може да бъде повторено,
То става направо абсурдно и ние се чувстваме нещастни. Ей, не може ли пак да е еди как си? Не може, защото всичко се променя. Няма как да повториш едно и също. И тук идва парадокса, нали? Зоната за предизвикване на проблема или зоната на създаване на проблема, ние парадоксално наричаме зона на комфорт. Защото всеки път, когато ние се насочим навътре към себе си, уж за да изпитаме същото съдържание, ние всъщност ограничаваме дори развитието, което сме имали до момента. Тоест потенциала да преживеем точно това желано състояние. И всеки път, когато тази посока наричаме посока навътре, и тя става крайен егоцентризъм. Тоест, ние почваме да прибираме, да свиваме още и още. Да се защитаваме от околната среда, с което ставаме безмислени за онова, за което сме се проявили, а именно взаимодействието между себе си и околната среда. И добре, защо тогава ние не осъзнаваме, че сме в посока навътре, като причиняваме всичко това на себе си и съответно на другите? Илюзията, която ние си създаваме като придадено значение, е, че ако се обърнем навън и започнем да се раздаваме, един вид ще се изчерпаме и ще изчезнем от този свят. И това е точно обърнатия наопаки принцип, защото както вече разгледахме, е точно. Тогава може да се каже, че самия ни навик към посока навътре е обърнала и този принцип. И затова го разбираме по този начин. И ние си придаваме значение, с което да открием неговите положителни страни на тази зона. На обърнатия принцип. На обърнатия принцип. Това звучи много сложно. Не може ли просто да правим нещата и напред, нали, отнавън и това? Ами замисли се, как си възпитаваме децата? Оттам да тръгнем. Нали, на кое наблягаме? Как си възпитаваме децата? Ние наблягаме те едва ли не да ни повторят. И освен това, най-важното, което им даваме, най-важното, което им даваме, са наистина ограниченията и защитите. Най-важното, което ти мислиш, че е нужно да направиш като родител, е да защитиш детето си, т.е. да го опазиш. И почваш, не ходи там, не пипай онова, внимавай, не се качвай на високо. И почваме само с ограничения и забрани. И когато то стане на 9 години, има толкова много ограничения и забрани, че то не знае какво е това свобода и смята, че всъщност единственото уютно място му е онова, което е ограничено в ограничената зона, която сме му дали. Тоест, може ли да кажем, че ние ограничаваме децата си спрямо нашата зона на създаване на проблеми? Точно така, и по този начин им създаваме маса проблеми. И затова винаги в последствие, когато децата пораснат и започнат да мислят и започнат да си търсят свободата, те изпадат в конфликта дете-родител. И този конфликт е неизбежен и е постоянен, защото ние сме ги възпитали в нашите ограничения, те тръгват да търсят свободата, ама тая свобода искат да я постигнат чрез зоната на комфорт, демек чрез зоната на създаване на проблеми, защото не сме ги научили на нищо друго. Добре, когато са минали, да кажем, едни 15 години и се е получило това разделение и родителя продължава да се е развил една стотна от тази, е излезнала една стотна, да кажем, от тази зона на създаване на проблеми, а детето се опитва така изцяло да се отдаде навън. Тогава този сблъсък какво носи? Как се решава това? Този сблъсък носи, ще кажем как се решава, но този сблъсък носи следните последствия. Родителя в един момент се обявява за немощен и възрастен. Превръща се в така наречената жертва и започва да казва: аз те отгледах от парче свинско месо, гледай какво голямо говедо стана и поради тази причина едва ли не сега си длъжен да ме гледаш. И по този начин вменява вина у детето и детето се чувства отговорно и търси варианти да поеме отговорността върху своя родител, който наистина демонстрира уникална немощност. Но точно това и по естествен път е периода, в който се проявява сблъсъка на детето с околната среда. Тогава, когато ти хем търсиш своята индивидуалност, която да изявиш, хем в същото време негодуваш от начина, по който взаимодействаш или не със средата. И в общия случай решаваш просто да се затвориш. И тогава, вместо да поемем отговорността за родителя... Това щях да попитам, какво трябва да се направи в тази ситуация, защото съм сигурен, че много от хората, които ни гледат, или имат, или са имали този проблем. Значи всеки един от нас е индивидуален и уникален. Но
така да го кажа, по-глобалното решение на този въпрос е, тъй като осъзнаваме своята индивидуалност и уникалност, осъзнаваме, че всеки един от нас е източник сам по себе си, е редно този, който се е отказал от идеята да се развива, защото щом родителя се обявява за немощен, това означава, че той се е отказал от идеята да се развива. Той се е превърнал в жертва с посока навътре. И ние вместо да му подкрепяме посоката навътре, е редно да кажем, виж какво, така или иначе ние продължаваме да се развиваме, имаме желанието за това и поради тази причина, ако ти си пожелал да бъдеш жертва, ние няма да подкрепим това състояние. Това означава ли, че дори ако се наложи ние да игнорираме дадения човек за 4-5 месеца в името на това той да е щастлив и да бъде с посока навън, също бихме подходили и с този метод? Ами виж, любовта съдържа и честотите на жестокост вътре в себе си, тъй като любовта съдържа всичко, което е всяка честота, която съществува. Тоест и жестокостта като такава влиза в един момент в самата любов. Тоест, ако е необходимо дори да бъдем жестоки в името на това родителя да разбере, че той е обърнал посоката и е спрял да се развива. Защото интересният парадокс е, че ако родителя осъзнае това и започне наистина отново сам да се развива, независимо от това, че детето му не е покрай него, на практика тогава излиза, че и детето, и родителя ще бъдат търсачи с посока навън и ще бъдат щастливи. И тогава е много лесно да обърнем отново внимание на родителя, тъй като ние ще бъдем две щастливи същности. Ще започнем на чисто и в тази връзка срока, който споменаваш, достатъчни са 3 месеца. Наистина 3 месеца, в които и родителя, и детето да могат да си дадат времето и пространството отделно. Но не почивка да се затворим и да кажем, ето аз направих моята част, сега ще стоя и ще чакам да видите какво ще се случи. Говорим за взаимодействие. И за активен период, в който наистина и единият и другият търси. Ако детето игнорира родителя, това означава ли, че не го обича? Не. Това означава, че детето е осъзнато. Осъзнава ситуацията и може да помогне. И ако по друг начин, чрез разговори, диалог и така нататък това не стане, тогава може да бъде приложена дори тая крайна мярка. Щом ти искаш посока навътре, това не съвпада с моята посока, аз искам посока навън и да се развивам и поради тази причина съм готов да тръгна сам по своята пътека. Чудесно. А това е същото ли е като, например, ако родителите са ни смачквали и са ни контрирали, когато сме били по-малки и на всяко нещо, което ние сме предлагали като развитие в лицето си на деца, които търсят постоянно, те са ни спирали със своите собствени ограничения. Ако ние влезем един вид в техните обувки точно по този начин, само че с посока навън и кажем един вид по начина, по който те 3-4 месеца са ни, да кажем, зарязали и игнорирани, но го направим точно както ти казваш, тогава се получава това, че те ще станат щастливи. Абсолютно вярно. И тук не говорим за това ние пък да вменяваме вина у родителя, че не ни е възпитал както трябва. Не говорим изобщо за това. Напротив, с цялата си любов, осъзнавайки, че ние творим околната си среда, всъщност те са ни възпитали така, защото ние сме пожелали подобно възпитание и сме оформили тая среда около себе си. И когато сме осъзнати за това, дори ще им благодарим за това, че са били такива. Защото ние щяхме ли да останем осъзнати, ако те не са ни възпитали по този начин? И дали щяхме да сме направили изобщо грешката да се проявим точно при тези родители, точно на това място, след като от гледна точка на самия потенциал, който сме, ние сме направили избора да сме при тях. Значи те са най-прекрасното нещо, което е може да ни. И всъщност те са най-прекрасната среда, която ни е помагала в тези моменти да преживеем избора, който ние сами сме направили. Тоест с благодарност и любов да се отнасяме с тях, но ако те пожелаят посока навътре, да им отдадем правото на свободна воля. Защото един от принципите на теория от когиталността е, че всеки има право да има право. Точно така. И ние им отдаваме това право, но им казваме, че ще вървим по своята собствена пътека. Така ролята на ученик и учител прилива, защото ти идваш от енергийния свят и се явяваш енергийния учител на холограмния родител.
Родителя, който е холограма, обаче вече е свикнал в този свят, се явява учител на тебе енергията, за да може да те адаптира към честотите на тази среда. И така. И това е постоянен кръговрат. И винаги е преливал, независимо на каква възраст е детето. И независимо какъв е статута на даденото семейство, родител или дете. И какво е решението в крайна сметка за така наречената зона на създаване на проблеми? Какъв е единственият отговор, ако ние никога не можем да оставим тази зона на комфорта, винаги продължаваме напред и тя винаги ни гони, сякаш ни притиска постоянно? Ето виждаш ли, дори употребата на думичката притиска вече е агресия. А пък ние коментираме обратната версия. Ние коментираме онази версия, с която ние сами сме пожелали да се развиваме. И докато сме като децата, с любов, любознателност и любопитство, и тук ще вмъкна в скоба етимологията на любопитството, питам с любов. Любопитам. Тоест, с интерес и любопитство тръгваме да изследваме околната среда. Това е необходимо ние да си го заложим още от самото начало. И когато си го заложим от самото начало, какво казахме в едно друго наше издание? Имам идея, идеята ми е да взаимодействам с околната среда. Правя я постоянно, правилно, и достигам до удоволствие, ако я правя достатъчно дълго време. Точно така. И достатъчно дълго време в рамките на един живот. И тогава всяко взаимодействие с околната среда какво ще ми носи? Удоволствие и щастие. Ето какво е решението и на въпроса с така наречената зона на комфорт, която в реален план се явява зона за създаване на проблема. Тоест, ако ние не подходим по този начин, затваряме се в себе си и не стига, че се затваряме, от една страна да, можем да станем жертва и да се чувстваме самотни, но от другата страна започваме да се мислим за велики и да ставаме горди. Да. И тогава преливаме в темата на гордостта, която можем да разгледаме в следващото издание. Но едновременно с това държа да подчертая и потенциала с цялата си любов, чрез който се създаваме самите ние, какво прави? Той най-напред ни предупреждава няколко пъти, че сме в грешната посока. Чрез така наречените табелки, за които си говорим. Именно болести, най-напред са табелки. После започват болести, след това започват разни автоимунни заболявания и така нататък. И ако не се откажем от посоката си навътре, накрая ще стигнем до така наречения летален край, в който елемента става излишен и бива подменен. Тоест тези табелки и заболявания също си имат своята подредба на, как да кажа, по-твърда необходимост да вземем решение. Ако ще жестоко си я нарече. Но тази жестокост е приложена с цялата любов на самия източник, който сме самите ние. Тоест пак ние предизвикваме себе си да сменим посоката. Да, защото ако не я сменим, самите ние ще нарушим и принципите. Ама това е повече от ясно. Да. Тоест, ние в момента, в който тръгнем с посока навътре, вече каза Еми, че сме нарушили принципа. Идеята е, че сме спряли своето собствено развитие и промяна. А всичко се променя, освен първите 4 закона. Тоест, ние сме в постоянна промяна, в постоянно движение и движението и покоя, както се споменава дори в Библията, постоянно преливат едно в друго. И ние не можем да си мислим, че можем да изключим едното или другото, а трябва да приемем и двете полярности. Точно така. И всяка табелка, която идва като табелка от околната среда, болест, сънища, регресии, интуиция и така нататък, ние е редно да я отразим вътре в себе си, за да продължим да се развиваме вън от себе си. Какво означава обаче гордостта и защо е толкова болна тема за всички нас, ще разгледаме в следващият епизод на Заедно за едно. Благодаря ви за
това разяснение. За мен беше огромно удоволствие. А за всички вас, които ви е още по-интересно и искате да задълбаете, можете да си вземете всяка една от книгите Когиталност. Долу в описанието ще има линкове за всички. Също така, ако искате, можете да се запишете и в Академията. Има свободни места, безкрайно много. Също така може да задавате вашите въпроси, защото имаме желание да направим цяла серия с отговори на въпроси, само че да се обърне необходимото внимание на всеки, защото забелязвам как се подминават вашите честни въпроси и отговори и моето желание е всички заедно да ги разгледаме, за да отделим внимание наистина на същността на всеки, защото в крайна сметка отново сме заедно за едно. Благодарим и до следващото видео.